Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили на електронната поща в навечерието на Гран Прix на Майами от Майами Бич. Много бързи отговори, които са свързани по-скоро с надпреварата само преди седмица, която беше в Баку. Христомир Исаев се интересува от това дали не се обезмисля при новия формат на спринтовите състезания. От една страна участието за пилотите, които са извън топ 8 в събота, от друга страна факта, че по един и по друг начин петък и неделя и съботния ден са разделени. Дали изобщо това може да има един позитивен ефект за развитието на формулата? Има още доста въпроси, свързани с тази тема. В крайна сметка, мисля си, че се окачествява по-скоро като позитивна тази промяна, но според мен и това, което чуваме, че тя се нуждае от още малко допълнителни уточнения и изчистване. Наистина имаше много опасения, че пилотите ще бъдат много предпазливи, че по един или по друг начин няма да се състезават много активно в спринтовото състезание, защото това, което има като раздаване на точки в събота, е твърде скромно на фона на важния резултат, който трябва да постигнеш в неделя, но не стана така. В крайна сметка, голяма част от екипите направиха един добър уикенд в Баку. И аз съм много любопитен наистина да видя дали изобщо по какъв начин ще има някакви промени в тези спринтове, в останалите пет за тази година. Опасенията за това, че няма да е атрактивно, че всички ще се пазят, че разделението между петък и събота по един или по друг начин ще влияе негативно, мисля, че по-голямата част от тях не се оправдаха. А домакините са много заинтересовани от това да има подобен тип формати, защото в крайна сметка всички се стремят към това да има повече публика и в петък, и в събота, и в неделя. Искам да ви кажа, че в Майами в вчерашния ден сряда имаше изключително много хора на пистата, имаше гости, имаше партита в сряда, така че ако те могат да направят още една квалификация, за да увеличат броя на зрителите, ще направят и това. Просто формата трябва да се изчисти, но опасенията за това, че няма да е интересно, отпаднаха. Благодаря за вниманието, ще бъдем отново заедно скоро.